Да им подам ли? Да им подам ли? Да, знам. Забранявам да ми го готвиш. Да. Има много от тази височина, детешка работа. Виж какво става. И там такова штука. Fish on! Откачи са! Да. Баси, мъжки е кефал, човек. Мъжки кефал, мъжки. Сериозен. Да. Не е малък. Не, стоя. Стоя, човек, не се тръскай, моля те. И басито пуза, човек. Любчо. Той наперя си е 40 горе-долу. Я, покажи го. Ще да го мерим. Аз имам метър. Голям е. Бахта и кефал, човек. Той е голяма мечка, човек. Бордосони! Това няма отбиване, брат. Имам голям кефа, ма не е толкова. Знаеш ли какво мога да направим? Да ти дам въдицата, ти да навиваш, пък аз да прибираш влакното, да реже и да връзвам пак после, пък аз да дигам. Баго и мечок, човек. Казах ти за че кефа. Край, отиди с вомера. Бай го вомна, бачи, това снима ли го? Да. Ти лут ли сте, много тежеше, човек. То се е на по 3 на ония. Ома беше кефалче спрямо това, бе. Да, то е Това си животно. беше- Ого, пляска.
човек, това ако мога влезем човек с бутушите вътре, с мухарката, на тия места, просто толкова спомня ще измахам в водата от кеф, че всички кефали следващите 2 години ще приличат на Йоанчко. Виж и двете деца приличат на мен. Да. Много. Ко? Къде съм откопил? Да водя ли? Да. Видя ли как я ударих и фръкна? Кое бе? Не, но някакво малко беше. Много малко. И директно с... Аз с малкия бе. Дачка, дали ще много влезем, бе? Не знам. Я пробвам тук в кроткото. Ау, това беше едра. Кое бе? Те ли? Да. Сега едра не беше от тия малките, но ми се штори като штука, че удари. И беше тънко, не беше дебело като това. Ето тук по етина, дето... Чаварт. Сните. Да. Чакай сега да заметна. Да, да видим. Мога ли да го прекараме тук през водораслите? Да. Давай, бе. Идея се притесня. Идея сега ще пляка. Идея да не паднеш долу. Няма бе. Тук че ли ме пречука? Това е брутален. Гледай като го притуича. Върви като змия, човек. Фу! Някаква голяма риба се дигна, ама кефал сигурно беше. И то беше доста хубав кефал, човек. Я прекарай оттам. Усте се. Усте, там. Оттам излезе отдолу. Изпод драки. Его! Засече! Да, браво! Браво! Да, има браво, но в тази треволяка какво ще правя, брат? Йоана горе. Браво! Кога да направим сега? Как? Ще пробваме ли да вземем? Кое е кепа ли? Чай да прибягам. Чакай, ама трябва ключ за колата. Мъчи се да го държиш, Отдате. Добре, в багажник. Трябва да легнеш малко. Ще легна, няма проблем. Няма да стане. Чакай да закопана. Вътнете се пълно да го дигна малко. Вие само да не паднеш. Опа! Ой. Добре. Ой. Мъжки. Дай го по-настрани да не избягаш и ме да минае. Мъжки. О! Секс. Браво, бе, Влади, бе. Браво. Прави тига. Как го кепна. Кохерентен искаш ли? Ама аз виж, чакам като застана
Да се подготви. Там ще му ева. Издържа така. Че ти са вързал Инвиктуса за кепа, човек. И вам го разплетох. Абе късно. И вървите. Към ще иди върха. Ама са. Дай да залагаме първо колко сантиметра. 45. Не, 43. според мен е по-малко. 40. 40 ги има. И 2. Така, 42 казвам аз. Тук виждаме и Люби Месинга, като 42. вижда страхотен кеп. Сега кеп. Сега ще го мерим и ще видим 42. колко е пораснал. Така, сега ще го чакай. Така, едно от тия неща е метров. Ей, бах, мамо, браво. Ще не търдя. Смешен. 42. 40. И едно. 40. Да. Е, това е 40-41 ли е това? Да, 41 сантиметр. Аз ти казах 42. Ми точен си. Педята ми 21 санта, брат. Браво. Браво. Браво, Топ. Спокойно, момче. Айде. Ти ли ще си го пускаш? Както искаш, ако искаш, че пускаш аз. Не дейте, Ще избяга. бе. Давай, върни си рибата, бе. Сега това трябва да легна, нали? Че май. Ако искаш, тая пък аз да легна, че легнат напред. Да нямам проблеми. Ама без кепа. Ама без кепа. Да. Но обратно. Маля, той се сгъда. Той ще ми се чуи кепа. О, ние му ебахме майката вече. Нищо не сме ебали, бе, човек. Това не го снимаш, нали? Его е тук. Айде, да не ти... Като неврокопи. Коста е удия. Е, толкова риба беше. Мама му де. Е, толкова риба. Е, тук фърляш тук му на върба и насам. От на брега видях как се обърна. Не знам, подгони ли ма или се оплаща от него. Откачи са, той хубаво, тук беше човек. Повод. Той хубава штука, човек. много хубава. Аз ти казвах, Леле. че се обърна. Повод. Ела паме. И баси хубавата штука, човек. Много добра. Аз ти казах, видяха, обърна се огромно. Какво стана? Фана ли? Не знам какво стана, удари ми това какво е. И кефоч. И бах ти тигър опасен човек. Иде, ходи никъде. Има ли фишон? Тях хубава е. Симпатична кепа, ако може. Охо, ти що не го извади?
Абе, господин. Момче, цей баш сме. Тя се закешва, там и седи. Йоанна сам. Насам, защото и прехвърлила клечката. Че се закачува хубаво. Това та капина, бе, маме. Брат, късам да не се занимаваме. Тя доста бърза на сянка. Много добре. И задия. Урих, нямаш ли повод? Човек тая беше 2 пъти на тая. Нямаш ли повод, баку? Ам домързяма да слагам, бе, Любчо. Не знам дали се е блеснала на камерата. Хубаво, мам. Ти гледаш, че имаш тук, брат. Как мога да си го позволи? Малко да се скрие глъта на сянка. Айде де, фани са. Айде де, фани са. Ето я. Фана ли е? Да. Браво, е! Ще излезе. Да, голяма штука. Да, ела копер. Дръж си. Да, имаш ли метър? Имам, бе. Че дебила, бе, хубаво. Браво. Стой, ма. Брат, не мога да спра със смея. Ама тята, знаеш, да се опитва да било. То беше голям коши, ако се вижда на камерата, ще е много хубаво. Писи, айде писи. Да еба змея ти, да еба. Колко да това? Айде, залага. 50-та. Штуката е 50. И идва 3. Дай първо да видим грамажо, килограмажо. 700 грама. Той е кило и 200. Айде. Кило и 100, кило и 200. 800 аз викам. Аз съм дръчето кара, момче. С като махнеш грипера, 100 грама, поне. Нещо помощи. Момче, 52. Перфектно. И супер е рибката. Да. Сега как да е релиазна, ама от сам мая. Добре. Да, бе. Че по-низичко. Айде, боци. Ти ти правиш главешката му. Откачи са. Да, откачи са. Откачи са, да, удари, ама се откачи. Поразтреси.
Добре. Само там хвърлям последно. Любчо! Айде. Да. Тъсма е хубава. Брат, не се покай, тежи. Ръно е. Хубава штука, брат. Айде. Да. Браво, бе! Браво. О! Ευχαριστώ. Чуба риба. Мъски. Ба, тя ни дава да фана. Хубава, 65-6. Тя че ми разпори пръстите. С всички го дадат. Чакай, Локли. Ето го туриста. Всички тук ги пасят. Тук е атракция. Атракцията. Айде. Чакай сега. Я. Ма то пък няма да стане. Кое бе? Един на slow motion да я направя. Но как ще стане? Я цъкни. Плъзни камерата нагоре. 2308 иначе. Тъй, мор. Slow motion. И вас ме. It was at this moment that he knew. He fucked up. Бах ти усата, човек. Бана, жилима. Няма slow motion. Върши. И бана праска, ама, човек. Охо. Бах, как ма напраска. Теб нажилиха ли та? Охо. Нажилиха ма, човек, на копеле. Имаш ли нямки? Не бе, нямам алергия. Леле. Баси. Колега! Да? Нямам алергия. Don't worry. No problem. Споко. Просто боли. Охо. No problem. Няма. Sicher? Окей. Okay. Yes. Hast du keine Allergie? No. Keine Allergie? Окей. Тя част на 1000 езика. На 1000 езика обяснявам на хората, че нямам алергия. Hast du Allergie?
Голяма. Мегала. Куто пигис? Ами, клатушка. Меса? Yeah. Ja. Wo ist jetzt die Bisan? Im Mädels ist jetzt im Bisan? βγάλ' το αγκάθι, βγάλ' το. Αμάν, πάρε πλένε καγέρα. Ποιο Да. ποτάμι είναι αυτό. Ангиста. Ангиста. Мама им. Ох, как да. Не мога да успокоя гърците. Те се притесняха. Напраскаме пчелите. Хубава риба. Губих тук второто клипче. Тук е финала. Края вече на трети части. Той с кефал-щукарския риболов. Гледам го този кадър. Ама се насирам. Тия гърци обяснявам. Охи, не, ноу, найн, зибен, ахт. Няма ни разбират човек. Сто езика и на техния. Охи, нямам алергията. Звънят на бърза помощ, викам. Охи бе, няма бе. Не разбират. Върчи му обяснява, че няма сестра. Така е в интерес на истината, наистина нямам алергия, нищо ми няма. Всичко е наред. Голям смях се стои. И те застанали там. То човек, аз се помислих такъв за някаква атракция там, някакъв инфлуенсър велик. Отишъл там. И те, като не виждали майка си пък и на гъркиня, тъмън ще се варим с батлюго. Вика, е това. Фото. Към кое въдицата ли? И гръка де честния правите. Фото. Към, няма. Даваме въдицата, се снимат там. Нищо не разбрах каква беше идеята да се сният с тая въдица. Сигурно, да я знам. Те там някакви туристи събрали на този мост. Нямам представа. Ами, това беше от моето гостуване. Другият път повече. Просто сега опипвах почвата. Тук да ме заведат, там да ме заведат. Другия път ще има мегало щукакис. Или пък нещо друго, кое да ти кае. Ще видим. Това е от мене. И да му скоро да има някакъв билд тукеч интересен, ще има със сигурност. Намислил съм си много неща. Стига да имам време да ги правя. И там печата мини час проми. За моята фирма са час проми. Нали, аз нямам фирма, ли? Ама те му викаме в нашата фирма. Нали? Ама сега ще видим какво ще стане. Скоро ще има със сигурност build to catch. Може би only catch, only build. Вече те е по-скоро за зимата only build. Не за сега ни е only build. Сега трябва да има или catch, или build to catch. Няма по-друго да е. Тук сега малко и горещо в гаража. Бая и топличко. Сигурно и 35-40 градуса ще става. Сега около 30. Отворил съм навсякъде. И да. Това е от мене. Харесайте, споделяйте. Ако ви е скефило, как ме напраскаха пчелите, сложиха ми местна опойка. За още такива медицински съвети, моля ви се, обърнете се към мене. Аз ставам медик от тук нататък. Не бейтмейкър, това е. Айде!